Освен нов треньор 2023 и конкретно пролетния дял от шампионата носи раздялата на основни футболисти с Ботев Пловдив. Четирима от тези, които се подвизаваха с жълто-черната фланелка през лятото и есента, бяха преотстъпени. Димитър Тонев, Елвис Мануре, Дарабей и Мохамед Брахими, а един продаден – Емануел Токо. Поглед и малко по-конкретно към приноса им през настоящия сезон и колко голяма липса се очертава за пловдивчани без въпросните футболисти. Емануел Токо пое към белгийския Льовен. Креативният футболист се ползваше с доверие от всички треньори в периода си в Ботев, а доста често получаваше по-свободна роля в атаката на пловдивчани. Той взе участие в 21 мача, 20 от които като титуляр, реализира веднъж и добави 2 асистенции във всички турнири през сезона. Елвис Ману се присъедини в хода на кампанията, но бързо се напасна към съотборниците си и стана основна част от офанзивната линия на тима. Удивителен гол за Ботев Пловдив! Той бе отдаден под наем в Грёнингена, до този момент от сезона се отличи с 10 гола и 4 асистенции в 16 двубоя във всички турнири. Всеки един от тях като титуляр и бе един от най-ефективните в състава на канарчетата, както и втори по резултатност. Мохамед Брахими, който бе едно от първите нови попълнения, привлечени от Азрудин Валентич, бе отдаден под наем в руския елитен Факел. Той бе футболистът с най-много асистенции за канарчетата. 6 в 19 двубоя, като пропусна едва 3 мача, 2 от тях заради наказания от предходния сезон. Историята на Редара бе е сходна. Френския халф отпътува заедно с Брахими към Факел, като той също ще я поднаем до края на сезона. От началото на кампанията изигра 19 мача за Ботев. Изявите му на терена бяха постоянни и не участва само в 3 двубоя, а за 2 от тях бе наказан. Юношата на отбора Димитър Тонев бе отдаден под наем в Пирин. Той взе участие в 15 мача за първия тим и 3 за втория отбор във втора лига. Единственото ново попълнение подсказва за поглед и към бъдещето на отбора. 19-годишният Красиян Колев бе закупен от столичния Септември, където натрупа 18 двубоя в елита през този сезон. Реализира едно попадение и добави 2 асистенции, а в дадени моменти бе из капитанската лента. И така, задачата на новия треньор Бруно Балтазар изглежда тежка от самото начало. В опитите си да изкачи Ботев по-напред в класирането, португалецът ще трябва да го прави с по-ограничена селекция и без футболисти, които определено имаха своя принос до този момент от сезона. А позитивната и дълго очаквана новина за всички свързани с жълто-черните е завръщането на Тодор Неделев. 252 дни след последния си матч за Ботев, той стартира в последната предсезонна контрола с Ботев Враца. Сега халфът с номер 8 и капитан на отбора има шанс да запише минути и срещу Локомотив София. Това ще е първо участие в официален матч от двубоя на националния ни тим с Гибралтар в Лигата на нациите на 9 юни, ден преди инцидента в Грузия, при който той пострада. Пожелавам на Тошко да върне формата, в която беше, и е добре за българския футбол, че такъв човек като него се завръща на терена. Радост за окото е за всеки човек, който обича футбола, да наблюдава играта на Тодор Неделев. За нещастие, той ще се върне точно срещу нас и знаем всички какви са неговите възможности. С едно отиграване буквално може да реши мача. Неприятно е за нас, но от друга страна е хубаво за феновете, че такъв човек ще бъде отново на терена. Именно Ботев Пловдив и Локомотив София дават началото на официалните двубои в родния елит за 2023 година. Червено-черните впечатлиха с изявите си в по-голямата част от сезона до момента и заемат 8-та позиция с 26 точки на 4 от топ 6. Активността на Локомотив през зимния трансферен прозорец не бе толкова голяма. 2 напуснали и 3 привлечени. С клуба се разделиха Симеон Славчев и Дамян Дамянов. Новите имена са Мартин Райнов, Бруно Франко и вратаря Бубакар Гайе. Доволен съм от селекцията. Имахме нужда от подсилване на вратарския пост, където в момента конкуренцията не е много голяма. Имаме 2 добри вратари и който и да сложим на вратата няма да сбъркаме. Взимахме и подсилване в лявата зона на защитата. Бруно, който е добър футболист и в защита и в атака, точно на позицията халфбек, където имахме нужда. Треньора на столичани Станислав Генчев бе спряган като един от вариантите за овакантената от Желко Копич позиция начело на канарчетата през зимата, но до подобна рокада не се стигна. А по-рано през сезона на стадион Локомотив домакините триумфираха с 2-0. Сега обаче обстановката ще е по-различна. Всички знаем, че в Пловдив се играе доста трудно, когато Ботев Пловдив е домакин. Първо имат многобройна и вярна публика, която създава много добра атмосфера и изтисква максимум от футболистите на Ботев Пловдив. Това, че са напуснали няколко основни футболисти, не означава нищо, тъй като те имат изключително голям брой футболисти и то качествени чужденци, които ще успеят да ги заменят.
успях да изгледам няколко матча на Ботев от приятелските матчи от подготовката в Дубай. Мога да кажа, че отборът стои доста по-добре, отколкото през първия полузон, и работата на новия треньор се вижда, така че нас не очаква изключително труден матч.